Здравейте, уважаеми зрители! 2015 година Мини пусна на пазара последното поколение на своето кабрио. Всъщност това мисля, че е единственият автомобил в премиум сегмента, който се предлага в тази версия като кабриолет. Така да се каже, то се конкурира само със себе си. Но ето, че 3 години по-късно виждам, че има фейслифт. Затова с помощта на вносителите на марката у нас взимам за тест отново Купър S, за да разбера какво е променено, кое е новото, какви промени са направени в автомобила. Кабриото по принцип си е за хубаво време. Тогава, когато навън има слънце, когато температурите са високи и мекият сгъваем покрив на Мини позволява отваряне в два варианта. Първи. Събиране на покрива около 40 см, при което над моята глава и над главата на пътника до мен остава празно пространство, почти като люк. Ако обаче искам да ме галят лъчите на слънцето и косите ми да се веят под вятъра, спокойно мога при скорост до 30 км в час да продължа да натискам бутона и тогава цялата конструкция, заедно с страничните гради, да се скрие в специално пригодено за целта място между багажника и между салона на автомобила. Сега вече, ако продължа да карам така, е хубаво човек да бъде оборудван с крем против изгаряне, да се намажи, да сложи една хубава шапка и, разбира се, едни очила. Зад мен има мрежа, която предпазва от голямо завихрене в областта на врата, да не би утре да съм схвана целия, и от тук нататък може да се управлява автомобила в режим Drive and Fun. Ако пък искате да изпитате върховното удоволствие на това, че карате Купър S, достатъчно е от бутона за избор на режими да изберете режим спорт. Тогава удоволствието е пълно. Тестовият автомобил е оцетен в нов Starlight Blue Sin Metallic. Новите неща като адаптивните светодиодни фарове, светодиодните фарове за мъгла, стоп светлините, в които е имплантиран британския флаг, не са променили габаритните размери на автомобила. Mini Купър S Cabrio е дълъг 3850 мм, широк 1727 мм и висок 1410 мм. Междуосието отново е 2495 мм. Диаметърът на завой е 10,8 м, клиренсът е 115 мм. Резервуара побира 44 литра, а обемът на багажникът е 160 литра при сгънат и 215 литра при разгънат покрив. И тъй като подът на багажника е по-дълбок, върху отварящата му се надолу врата може да се поставя товар до 80 кг. Нашата фотографска техника зае почти целия багажник, но все пак остана малко място, в което може да сложим едно куфарче с ежедневните принадлежности, малко кредитни карти или дебитни карти, кой каквото има, и хайде, все още има слънце и може да отидем примерно на едно циганско лято да изкараме край морето. Местата за пътуване отново са 4, но тук на задните седалки отново могат да седят спокойно само дечица или да бъде превозван багаж. Салонът е кожен Chester Malt Brown. Предните седалки са спортни, с ясно изразени странични опори, ушите с видими шелове с бели апликации. Настройките им са механични.
Всъщност тук е момента да кажа, че подобно на BMW, който осигурява оборудване индивидуално, при Mini оборудването, което може да бъде поръчено, за да бъде автомобилът индивидуализиран, се казва Mini Yurt. Така, например, тук в момента имаме волан Soda Sport, който е украсен с лого с британския флаг. Същия британски флаг може да открием и върху панела, който е пред пътника до водача. При запалване на двигателя той започва да свети с много приятна приглушена светлина. Цялото оборудване в салона е изработено от материали, които издържат на продължително напичане от слънцето и от евентуално кратковременно намокране, докато успеете да приберете сгъваемия покрив. На разположение на водача има модерна навигация Professional, радиото е Harman Kardon, мултимедията се управлява от джойстика, който е разположен тук между седалките и от бутоните до него. В помощ на водача са цветен Heat-Up дисплей, система за разчитане на пътните знаци, система спазваща разстоянието до движещия се опред автомобил, система предупреждаваща за наличие на пешеходци или превозни средства отпред, камера за движение на заден ход, адаптивен круиз контрол, ограничител на скоростта. Изборът на режими Green, Middle и Sport става с помощта на крайния превключвател на централната конзола. До него е превключвателя за изключване на тракшън контрола, превключвателя за стартиране и загасване на двигателя, превключвателя за изключване и включване на системата Start-Stop и превключвателя за включване и изключване на парк сензорите. Седалките имат система за отопление, а автоматичният климатик има режим на работа при отворен покрив. Таблото е познатото, само тук има лека промяна там, където е показателят за нивото на горивото. Cooper S не е засегнат от даунсайзинга и подпреника пак продължава да работи дволитровия бензинов двигател с мощност 192 конски сили и 280 Нм максимален въртящ момент. 6-степената автоматична спортна скоростна кутия е заменена с нова 7-степена, която има нов, по-красив и по-удобен джойстик за управление. Новата трансмисия в режим Green има познатата от другите модели на BMW и на Mini възможност при пускане на педала за газта автомобилът да продължава по инерция. Това допълнително допринася за една голяма част от икономията и по-ниските емисии на вредни вещества. Въпреки сериозната мода за даунсайзинг, Mini продължава да оборудва Cooper S с познатия дволитров бензинов турбодвигател, който осигурява мощност от 192 конски сили. Интересното при него е това, че кривата на въртящия момент е много добра. Още при около 1250 оборота в минута имаме на разположение 280 Нм максимален въртящ момент, който позволява определено първо много добра динамика, второ много нисък разход на гориво. Ако предишното поколение на Mini беше с обявен от завода среден разход над 6, в момента според характеристиките на този Cooper S средният разход на гориво, измерен по европейски стандарти, трябва да бъде 5,5 на 100. Колко ще бъде в края на теста? Ще кажа, няма да бъде 5,5 на 100. Защото удоволствието от шофиране, както казах в режим Drive and Fun, е каране в режим спорт. А в режим спорт икономия за гориво няма.